Добро утро от мен, уважаеми зрители! Победител на тази годишното издание на конкурса Евровизия за пръв път в историята и стана небинарен човек. Неговото изпълнение и конкурсът като цяло за пореден път породи множество дебати в публичното пространство. В родната си Швейцария пък 24-годишният рапър бе посрещнат като герой. Повече за конкурса и политическите му измерения ще си говорим с журналиста Александър Митев и LGBT активиста Васил Василев. Здравейте и добро утро! Започвам добро с... Добро утро! Така, въпроса, политически конкурс ли е Евровизия? Сега ли стана политически? Винаги ли е бил? Винаги е бил политически конкурс. Официално е песенен, т.е. за конкретна песен, но политиката винаги е присъствала и е определяла до голяма степен победителя в конкурса. Примерите са безкрайни. Може да се... Мога да се даде пример с украински победи последните години, които до голяма степен бяха заради европейска солидарност, заради това, което се случва. Ами зрителите в държавите така се солидаризират и искат да гласуват за... Еми, добре, давам друг пример с гласуванията. Да. Беше върнат жури вота, защото гласовете от бившите съветски републики отиваха обикновено за Русия, гласовете от бившите югорепублики отиваха за Сърбия. Организаторите бяха принудени да въведат, да върнат жури вота, за да може да се балансират нещата. Съответно, това не можа да промени много ситуацията. Кипър, журито на Кипър продължава да дава 12 точки на Гърция и така нататък. Това е навсякъде в социалните. И също всички скандали, защото няма година без скандал, винаги са свързани с политика скандалите. Тази година имаше няколко скандала на няколко фронта. Единия беше, който се разразяваше на самата Евровизия относно Израел, а другия беше в социалните мрежи, може би малко следствие относно самите изпълнения. И сега искам да обясним за зрителите, първо, понеже споменах в анонса, че Немо е победителя от Швейцария, който е небинарен човек. Какво всъщност означава небинарен? Ами, значи, според официалния речник на ЛГБТ и организациите, от който речник ние от ЛГБ Алианс се разграничаваме, небинарен означава човек, който се идентифицира нито като мъж, нито като жена. За нас това е възпроизвеждане на много старата хомофобска обида към един мъж, който е по-женствен. Ти не си истински мъж. И смятаме, че това тотално не е прогрес, тъй като когато човек, който е по-женствен, мъж, който е по-женствен, излезе и каже, аз не съм нито мъж, нито жена, той казва същото, което повърлите хомофоби казват на един женствен мъж. Тоест, това е обратното на прогрес, това е вредящо на цялата ЛГБ общност. А защо толкова хора им е трудно просто да... Не знам, аз малко по-като страничен наблюдател, не толкова в тези среди. Не може ли просто хората да се определят както си решат? Какъв е проблема? Ами не, тъй като подобно определяне като небинарен, на който и да било, напълно обезмисля термините хетеросексуален, хомосексуален и бисексуален, тъй като и трите термина изискват бинарност. Тоест, в момента, да, в който някой се определи като небинарен, той нанася директни щети върху не само всички ЛГБ хора, а и върху цялото общество. Има ли всъщност някакъв такъв елемент? Винаги българския фейсбук потребител заподозрява, че на Евровизия виждаме с извинение ЛГБТ и политика, пропаганда. Има ли нещо такова в конкурса? Може би сега някои снимки бяха създадени, знаем, с изкуствен интелект, които видяхме, но пък други наистина си присъстваха. Има ли малко повече завишено това? Конкурсът е според мен с подчертано политическа насоченост, с добри намерения, но ужасно изпълнение на тези добри намерения, тъй като виждате ли, от 1969 някъде е започнал гей-активизма в световен мащаб. Още тогава всичките усилия на гей-активистите са били да кажат на обществото, ехо, хора, вижте ни, ние не сме клоуни, а сега изведнъж се работи в посока да докажем обратното. Не е прогрес това. Добре, другия по-така интересен скандал пък се заформи и сред, не само сред журито, а и сред присъстващите в самия град, където се проведе конкурса. Имаше опасения за сигурността на израелската представителка, имаше и много призиви тя да не бъде допусната. Как отреагира Евровизия?
Ами, накратко, както казва един приятел, малко изплискаха менците, но според мен те нямаха полезен ход по отношение на Израел още в началото, защото Европа е разделена. Ако бяха не позволили на Израел да участва, щеше да има голяма група хора недоволни. Да. Сега позволиха, имаше недоволни, но те направиха компромис. То не е точно компромис, защото те си спазиха собствените правила. Направиха... Израел беше принудена да смени текста на песента си. Значи, оригиналната песен се казваше October Rain. Да. Заради атентата на Хамас, който се случи през октомври месец. Беше много очевидно за какво става въпрос. Прецедент ли е това в историята на Евровизия? Не е прецедент. Много пъти песни не са били допускани. Последният пример е... Не последният пример, един от примерите, за които се сещаме, 2008 година, когато Израел нахува в Грузия, което много хора не си го спомня, защото да. След това Украина 2014 и 2022... Да. Когато Русия нахува в Грузия... 2008 Русия нахува в Грузия. Грузинската песен следващата година се казваше We don't wanna put in, което игра на думи на английски, означава и ние няма да... Да, но също, разбирам. Но означава и ние не искаме Путин. И тогава организаторите казаха или променяте текста. Сменяте текста, или сменяте песента. И те казаха, гледайте си рота, и просто не участваха. Израел първоначално каза, няма да променим. После клекнаха, пращаха няколко варианти, организаторите им ги връщаха, те пак пращаха и накрая смениха October Rain, октомврийски да. Дъжд, на Hurricane, ураган. Да, да, интересно. Добре, в крайна сметка обаче, защо видяхме толкова силно... имаше призиви за бойкот от една страна, що се отнася до израелския казус. После пък имаше много хора, които в социалните мрежи недоволстваха изцяло от съдържанието на конкурса. Предизвика доста силни реакции. Защо? Ами, аз толкова скандална година не си спомням. Всичко беше по знака на протеста. Значи от и извън залата, и вътре в залата имаше протести, насочени срещу Израел. Имаше делегации, изпълнители, които протестираха срещу да. Израел. Дори, между другото, имаше non-binary знамена, които организаторите забраниха да се развяват в залата. А освен, че победителят е първия non-binary, ирландката се представи много добре, нали, за шесто място. Тя също се определя като небинарна. А и много от песните, като че ли, бяха с такива послания по-LGBT? Това е всяка година, защото голяма част от феновете са LGBT хора. Да. И за тях този конкурс е празник. Аз, като съм бил на няколко конкурса, партитата са много така... Какъв е начинът LGBT хората да са представени, тъй като сме на финала на нашия разговор, и не само нали, те, разбира се, но да не става, как да кажа, за сметка на толкова шумно обществено недоволство. Има ли как това да се случи изобщо? Има ли баланс? Адекватна репрезентация. Адекватната репрезентация е нещо много важно и според мен, когато искаме някакви промени обществени относно възприемането на ЛГБ хората в обществото, трябва да им покажем на хората от обществото едно адекватно лице на ЛГБ общността, а не, извинявам се, клоуни. Извинявам се, ще има много коментари, дано сте така наясно, но... Аз искам да кажа защита на швейцарица, че това беше най-добрата песен от музиканска гледна точка. Не случайно постигна, може би, рекорд на точки от журита. Почти всички държави дадоха, повечето държави дадоха максималния брой точки. Нямаше държава, която да не ги е класирала в топ 3. Видяхме. И единствената държава, която не даде точки, беше Хърватия, където беше стратегия, защото техният човек беше фаворит. Те знаеха, че това е най-големият им конкурент. И стратегически не дадоха нито една точка. Много ви благодаря за този разговор. Предполагам, ще го довършим с зрителите в коментарите, тъй като винаги има много силни чувства, които Евровизия предизвиква. И до следващата година с Евровизия. Ще коментираме пак.